Здравейте хора, аз съм Георги Янков. В днешното видео, както виждате, ще играем Roblox. Последвайте ме в YouTube, в Facebook и в Instagram. Георги Янков си пише. И сега да почваме играта, която ще играем, се казва Project The Chaos from Monster. Аз имам опит, съм я играл и знам горе какво трябва да се прави. Секунда, надявам се да няма много. Тя игра с гърмежи и се надявам да не ви кърти ушите. Така, както виждате, имам пара, а ти нямаш харта и яд. Влизам, вземам си всичко в подземието на гномовете. Няу. Взем той. Изстрелям. И сега тук има оръжия, мини, работи, глупости, всичко. Което дава шанс и възможност да е такова направиш ето ей така. Слагаш тук и си добре. Ето така. Сега отиваме за още едно такова. Докато те другите се трепят и умрят с ужасни мъки. Между другото, следващото видео най-вероятно ще е вече с микрофони. С микрофон и с работи. И ще са ми дошли нещата от Тему за влогове да снимам. Няма да снимам влогове, но ще снимам там някакви работи, аз не ги знам. Ще вземем мини да ги сложим на вратата. Ако някой чудовище ще премине. Тук е много тъпо, защо тук са сложили мини? Чудовищата няма да влезнат тук. Тук е просто си пазиш къщата от зомбите. Ето така. Ето така. И така. Сега идвам финално да взема моите уникалистични гранати. Eating the Molotov. И ще имам Molotov. И сега ще изгоря всички на света. Вземам това нещо. И почвам да трепа като не видял. Пум. Събирам се пари и си правя каквото иска. Нали. Добре, че има автоматично. Защото ще ми се скапи просто ако трябва постоянно да натисна.